Останахме тук за известно време и нашата цел, както беше, както набелязахме в предишната част, е онзи камион и също така направих действие, план за действие. Ето оттам ще се качим на магистралата и ще намерим камиона. Добре, сега Да потегляме надолу. Стилян е долу. Давайте по-бързо, аз едва му държам позициите. Има много зомбита, така че трябва бързо да се изнесем. Боби, чакай малко, не съм бърз. Опа, тук има зомби. Не знам за Да ги какво. отлича. Но има много зомбита. Добре, по-добре Аз да съм се притещен качим. навънка, но се принуждам да ги убивам. Дай да се качим за малко. Да, се Готово, качим. разчистих ги. Може да се мисли. Аз ще ги бия. Не си ги разчистил напълно. Но има малки зомбита. Нападнаха ме. Нас Давай, не давай. нападнаха. Давай. Пускам го. Добре. Трябва да Нещо. дойдете от тук да ми помогнете, защото съм заклят. Аз не знам къде си. През Давай, Любо! Любо, давай, излизай, аз ще ги пробвам. Добре, излезнах. Давай. Добре, аз ги затворих вътре, не? Елате, там виждам изход. Добре. Бързо, давай. Давай. Готови сме. Избягахме бързо. Сега на къде? сега на магистралата. Трябва да намерим. От тук. Да. Добре, айде. Чуете ли го този странен звук? Да. Внимайте, Доста тук странно. е опасно. Добре, айде нататък. Добре. Всеки си пази гърба. Давайте бързо, защото тук може да ни излезат зомбита. Така, да се надяваме, че тук няма да има зомбита, Да, дано да няма. докато изкачваме моста. Да, иначе ще бъде много трудно. А как ще го изкачим? Ми, аз не знам. Аз имам кирка, да си направим стълбички. Нямам Да, никак. най-добре е така. Ама Боби, ела от тази страна. Чак. Добре, и оттам става. Но е малко по-добре да побързаш. Някой ми пречи. Аз бях. Не! Ето къде това трябваше да го... Тук малко лагна, но ще се оправя. Надявам се да няма зомбита. Я се надявам. Аз за сега ще седа на едно дърво. Добре, аз имам доста кобълстон между другото. Освен Може да го използваш за изкачването му, да го поставяме. Да, и така може. тука. Да. Трябва да го поставиш като стълбичка, иначе няма да можем да го качим. Да. Добре, до тук, добре. Да. Опа, той там е това, Опа. Добре, от тук така. Айде, успяхме да го качим. Успяхме да изкачим моста. Добре. Камиона кога, Сега- който... Не е това камиона. Дай... Не е да това видим камиона. Какво има вътре. Ето там долу онзи камион. Трябва, ние целта по принцип. Да, но... Все пак сме дошли тук. Имам странно предчувствие, на такова място е толкова пусто за сега. Така че И трябва то да... в тъмно време. Да. Аз сещам, че нещо ще се случи. Оле. Огромна армия от зомбита. Гвардия от зомбици. Добре, бързо някой да види тук дали има нещо интересно. Няма нищо. Пак се чуя та... Добре, аз предлагам да се махаме, преди да се
нападне ме. От тук има куп, давайте, скачайте на него. Добре, някой да наблюдава. Давай, скачай. Давай. Добре, измъкнахме се за малко. Сега на земята. Ох, това беше доста... Не, още зомбита. Добре, не беше добра идея на земята. Всъщност е по-добре. По-добре от моста, малко по-малко се ще успеем да ги ударим. Ето има магазин за храна, предполагам, че там ще е чисто. Тък му ще си намерим... Чакайте. Идва едно зомби. Къде? Огромната армия е по моста. Оле. Те са като войници. О, тук има. Онези да ни смятат да скочат. Съмнявам се да скочи. Не са толкова... Зад нас. Аз вече нямам оръжие. Не, напълно нямам оръжие. О, не! Ох, за малко. О, тук станаха много... О, не, помощ! Не! Загубихме и още. Добре, нека да бягаме. Бегай към тази сграда там. Добре, само двамата сме. Можем да оцелеем. Можем. Мисля, че на една от тези сгради имаш и хеликоптер. Точно така. Бягай, зам Да, мисля, че и аз го видях. Бягай, не се отпускай. Зомбите да си... Добре. О, не! У мен ме фанаха. Тук, влизай в сградата. Само да се нахрана, но тук има много зомбита сред ден. Да я затворя. Добре, И сега се спасихме. за сега. Толкова Това ще... един човек изгубихме. Добре. Много е Но сме трагично. толкова близко до спасението. Много е трагично. Но това ще е края на този епизод. Очаквайте и финалния епизод следващия път. Да, очаквайте го. Загубихме двама от най-добрите си приятели.